Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Наближава Велик ден, месец май и у нас по традиция по това време се яде агнешко месо. Аз реших да ви покажа сега една много интересна рецепта. Рецептата е много проста, много лесна, всеки от вас ще се справи без проблеми. Това се казва хартиен кебаб. Някои му казват и книжен кебаб, но това е месо, което е нарязано на късчета, разбира се, кебаб, който в крайна сметка ще се приготви в хартия. Има различни варианти на тази рецепта съм срещал, но аз ще ви покажа моя вариант. За всички необходими продукти ще ви запозная поетапно, както във всеки филм на канала Ями Ями, под видеото над коментарите ще има описана цялата рецепта. Сега започваме с нарязването на месото. Аз съм подбрал такова месо, което да бъде, така да кажем, шарено. Да има в него и малко мазнинка, да не е много сухо. Това е от доста голямо животно, не е от малко агънце. Но в това няма нищо лошо. Зависимост от това какво животно сме избрали в случая, по-малко агне, по-голямо или шиле. И просто по-дълго време трябва да се готви ястието. Където има повече мазнина, тая мазнина ще се стопи. Месото вече е нарязано. Тук имаме обелени две глави големи лук, които сега ще нарежа така както се реже лук за ястие, за манджа. На не много големи, не много дребни парчета. Така нарязахме и лука. В тази купичка има 4-5 килитки чесън. И сега слагам няколко лъжици олио. И сега ще ви покажа едно бурканче, което сте виждали друг път. Това е така нареченото сьонгово олио, което помните от един филм за кавърма от сьонга. То се слага и като мазнина, и като подправка. Пускам месото в загрятото олио. Разбърквам хубаво месото. Месото вече се е позапържи. Вижте какъв хубав сос остава отдолу. Сега е време да сложим лука. Лука се слага след месото, защото когато разбъркаме, той е по-дребен и ще падне на дъното. Слагаме и чесъна цял. Лука също се запържи, помекна. Сега ще сложа подправките. Сладък червен пипер, мащерка, кориандър, лют червен пипер и черен пипер на зърна. Посипвам подправките и разбърквам добре. Сега е времето, в което трябва да добавим и сол. Сол на вкус. И накрая, но не на последно място, за да глазираме с... Аз ще сложа вино розе, вие сложете каквото имате. Около 150 мл. Така всички залепнали частици от дъното на тенджерата ще се отделят и ще отдадат също своя вкус на нашия прекрасен кебаб. Книжен кебаб. Или хартиен, както искате го наречете. Първата част от нашия книжен кебаб е вече готова. Сега трябва да пристъпим към печене. Застивам малка тавичка с мокра хартия за печене. След което вътре прехвърлям нашия кебаб. Сега събираме краищата на плика,
леко ги подгъваме и ще ги с тел бода ще ги стегнем, защото рибата стана повече, отколкото предполагам. В този вид слагам кебапа да се пече, като в зависимост от това имайте в предвид колко е, каква е възрастта на животното, което, чието месо е вътре, трябва да се пече между 1 и 3 часа. Загрявам фурната на 180 градуса и след като загрее, намалям на 170, аз ще печа 2 часа. И така, скъпи приятели, докато нашия книжен кебап се пече във фурната, ние ще приготвим една гарнитура от пресни картофи. Измитите картофи, без да се белят, съм сложил във вода. Слагам 2 супени лъжици оцет във водата, за да се запази целостта на картофите. И пускам картофите да се върят. 5-7 минути са достатъчни от времето, когато започнат да врат. Картофите варяха точно 6 минути. Полусварени са. И сега ще им отцедим водата. В тенджерата сипваме 2-3 супени лъжици зехтин и 40 грама кравено масло. За грязното олио пускаме картофите, отцедени от водата. И започваме да ги пържим. Картофите са вече готови, скъпи приятели. Вижте какъв хубав цвят са хванали. Повечето от тях. Изключвам котлона, добавям първо сол, посолявам, след това слагам чесън на гранули, ще ви кажа защо, а не жив чесън. Така, добавям копър и това, което виждате тук, е жив чесън. Затова, понеже сложих жив чесън, добавих, не добавих такъв на скилетки. И разбърквам. Ще сложа за цвят и вкус малко пушен червен пипер. Това получихме от нашите картофи, които ще използваме за гарнитура. И така, скъпи приятели, ето го нашия хартиен кебаб. Гореш-гореш от фурната. Вижте колко добре се е запекал, колко вкусно изглежда. Сега ще го изчакам мъничко да изтине и ще сложа в една чиния да направим презентация и да го опитаме. Дойде най-важната част, часът на дегустацията. Вижте, погледнете каква красота. Не знам дали усещате колко е вкусно. Това мога да го кажа без да съм го опитал. Стига вече приказки, предлагам да опитаме нашия хартиен кебаб. Ето това парченце ще го опитаме. Вижте, добре изглежда. Нямам думи. Искам да ви кажа, че това е нещо божествено. Страхотно. Невероятно. Погледнете. Вижте, то просто се разпада. Така добре се изпекло. Сега да опитаме и това картофче. Нямам думи. Толкова ароматно, толкова вкусно. Толкова много вкусове. Не мога да се въздържа, ще взема още едно парченце месо. Вижте, погледнете колко лесно се разделя. Ще го натиснеш с вилицата. Просто е мехлем. Така казваше дядо ми. Няма какво повече да ви правя реклами. Направете си. Това е малко нещо по-различно от това, което сте свикнали да правите за Велик ден. Ще останете супер доволни. Ако ви е харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!